вечер. Искам да кажа, че от Мотофлоя сме много щастливи и благодарни, че за поредна година сме част от това шоу и можем да връчим голямата награда, която тази година е Ford Puma. Това е най-новият представител на SUV гамата на Ford. Много е харесвана. Така е, наистина. Тя пристига и с